Плюса на това, че... Или по-скоро минусът това, че сме дошли в дъждовния сезон е, че вали. Плюса е, че има доста големи вълни. Уоу! Че мокри. Малко да видим. Които наокъпаха. Тук сме може би на 5 метра. Уоу! На 5 метра от много забавно. Там Били и Вики гледат вълните.